Повода на нашето събиране е един проект. Виждате го проекта Beyond Your World, се казва, отвъд нашия, вашия свят. Той е проект, в който участват няколко държави и дава една възможност, която според мен никога нашите студенти не са имали, да пътуват в чужбина и след това да създадат за това свое пътуване текстове или видеоматериали, изобщо някакви журналистически материали, които да разпространят в България. Това е безценен опит човек да се пробва, защото може да си мисли всякакви неща за образованието си, за себе си, и съвсем друго е, когато след 2-седмично пътуване трябва да има реална продукция. Светът, към който трябва да погледнем в този проект, е развиващия се свят. Това е много важно да се има предвид. Проблеми има този свят много и без решаването на тези проблеми целият свят няма да може да върви много успешно напред. Вие сте видели, има една малка обява, че две са ни основните теми. По първата тема съм поканила Светослав да ни говори. Тя е посветена на сигурността на журналистите в чужбина. В западната практика, и предполагам, че и двамата колеги ще потвърдят, първото и най-важно нещо е запазването на живота на журналистите, тяхната сигурност. Жоро ще ни разказва как от своя опит, разбира се, как човек да си намира теми, как да ги планира и разбира се, как да интегрира приключението в сериозната журналистика. Направо ви давам думата. Тази програма, за която говори доцент Некова, е много интересна, защото тя дава възможност наистина да се потопите в атмосферата на държави, които не са посещавани често от западни журналисти. Какво видях в Ирак? Видях многото клишета, които се използват от западните медии, богатите медии. Видях стереотипите, с които си служат много западните журналисти, когато пишат от този регион. Видях местни оператори, които всъщност отиваха да снимат и излизаха от зелената зона на Багдад. Носеха материалите на репортерите и репортерите заставаха пред една стена и правеха стендъпи. Сякаш те са били навън. А всъщност това беше работа на много от местните оператори. Срещнах се с журналисти, които пътуваха преоблечени. Дори наскоро разговарях с една английска журналистка, Ивон Ридли, която беше отвлечена от талибаните в Афганистан. Освободиха я и тя прия исляма. Нещо много странно. Смята се за изключително тежка форма на Стокхолмски синдром, поне така я описваха в нейната родина, тъй като за да я освободят беше голяма борба в Англия. Искрено ми се иска това, което ще ви кажа, да не е много хаотично, затова предпочитам да започна от държавите с тоталитарни или теократични режими, като Иран. Има едно правило, когато отидеш на такова място, ако ще пишеш още докато си там, или ще предаваш още докато си там, трябва да си много внимателен. Тъй като това са държави с специален режим на излизане от страната. Там всичко се наблюдава под лупа, затова за предпочитане е да се пише, защото все пак ние отиваме там да представим обективната картина, когато напуснем територията на тези държави. Повечето случаи, когато съм си избирал да отида някъде или съм пращали някъде, съм си правил труда да прочета все пак нещо за тази страна, така че винаги е хубаво да имаш някаква информация къде отиваш. Не винаги съм го правил и не винаги, когато ми е било жизнено важно, съм бил подготвен. И така, всъщност, попадайки по някаква причина в Етиопия, се запознах с един българин. Това е първа подточка на съветите ми. Когато отивате в някаква екзотична страна, търсете българи или поне хора, които биха могли да ви
кажат нещо интересно, което ще бъде интересно и за българската публика. Българите естествено е да се интересуват от българските работи, дори в Африка. Най-интересното нещо, което научих в Марокко, беше, че когато се борим за равенство на жените, всъщност не се борим за равенство на жените, а за равенство на всички. И не искам да правя някакви такива разграничения, но в подобна ситуация наистина е много важно. А от друга страна, наистина е странно, защото дори в Марокко, която е една от най-цивилизованите държави, т.е. гостоприемни са към хора като нас, на жените се гледа като изключителен предмет и това се усеща само вървейки по улиците. Няма нужда да заявяваш, че си журналист. Самия факт, че си жена, вече предразполага едно отношение, особено на мъжете към теб. Разбира се, не искам да кажа, че това е на всички мъже, защото срещнах и хора, които имат абсолютно различни от това разбирания, но човек трябва, особено жените, трябва да имат това предвид, когато подхождат и към теми, и към изследване, и към пътуване в такива места. Дори и само като турист трябва жените да помислят една идея повече за сигурността си. За жена, религиозните и културните особености на една държава да ги познаваме задължително. Приемете, че този свят е така и приемете, че ние не можем да го променим. Ай, не и не е наша работа.